мой гост е моят добър приятел и колега доктор Ивайло Богомилов, който е специалист по ендокринология и болести на обмяната. Той работи ежедневно с Оземпик, изписва го на много пациенти. Има много пациенти, на които контролира наднорменото тегло, диабет, кръвната захар и целият хормонален статус. Лично за мен той е един от най-големите експерти в България по отношение на ендокринология. А ако трябва да говоря за неговото CV, това ще ми отнеме допълнителни 15-20 минути, така че само опорните точки ще ви дам, за да ви го направя интересно. Освен, че е отличник на випуска, освен, че е пълен зубър за мен, освен, че винаги съм се възхищавала на задълбаването, което има в предмета и в сферата, с която се занимава, той беше един от водещите лекари, всъщност беше ръководител на всички доброволци по време на пандемията с COVID. И беше фронтлайн тогава. Също така е заместник-председател на младежката секция на Българския лекарски съюз. Интересен факт обаче, който го няма в неговото CV и никъде не го намерих, е, че всъщност ние с него се познаваме откакто аз се помня. Учили сме заедно в математическата гимназия в Благоевград от 5-ти клас. Учили сме заедно медицина, явявали сме се на всички изпити, на един чин седяли ли сме, въобще не мога да си спомня. Доктор Богомилов, Иво, за мен е изключително голяма чест, че днес прие моята покана да бъдеш мой гост. Единственото, което ме притеснява, е, че нашите майки ще гледат и че ще ни обсъждат, но няма как да се скрие в YouTube. Проверила съм лично. Иво, добре дошъл. Радвам се, благодаря, че прие поканата ми. Не сме седяли на един чин. Не сме ли седяли на един чин? Не, ти беше хай левел. Тогава аз бях от по-обикновен. Но така или иначе, благодаря, че ме покани страшно много. За мен е голяма чест, че ще бъда на първи епизод. На първият ти подкаст, нали ще се получи или не, няма голямо значение. И според мен с мен и теб някак да се получи. Нищо не ме притеснява в момента. Единственото е, че майките ни ще ни гледат и ни двамата, така че няма как да се скрие това в YouTube. Съм проверила, просто ще стигне няма до тях и ще ни критикуват. Добре, благодаря пак за поканата. Наистина се радвам страшно много, че сме тук. Надявам се, че си говорим на ти, нали? Защото се познаваме все пак от 25 години. Благодаря за милото представяне. Чак най-добрият ендокринолог. Надявам се един ден да стана най-добрият ендокринолог. Каза, наистина, че скоро ти ще защитиш следващата седмица докторска степен. Да, след няколко вече мина вътрешната защита, нали? Как мина? доста интересен въпрос. Като цяло, добре мина. Мили, дет се вика, винаги има някакви такива препани камъчета, някой, който няма да те хареса или не му харесва, че толкова млад си опитал да тръгнеш малко по-напред преди другите и не си изчакал достатъчното време, но мина добре, така че живот и здраве се надяваме след наистина няколко седмици и да придобие докторска степен вече. Като излучиме този подкаст, вече ще си доктор на медицинските науки, сега още не си. Не съм. Все още, значи, да. Поздравявам те в бъдеще време. Да започваме направо. Кажи сега за Оземпик. Ти не обичаш да му използвам това име, антинего си, обаче все пак нас ни гледат страшно много хора, които нямат медицински познания и за това го използвам. Какво представлява Оземпик всъщност? Наистина напоследък конкретно бранда Оземпик, тъй като това си е търговско име. Да. Ние сме свикнали в медицината да не говорим с търговски имена, с активни съставки и стана изключително популярен. Оземпик съдържа вещество, което се нарича семаглутид. Всички тези вещества, подобни и на въпросния Оземпик, и има и други молекули, се наричат GLP-1 рецепторни агонисти. Изключително сложно звучи GLP-1 рецепторен агонист, но GLP-1 рецепторен агонист всъщност е един белтък, най-простичко, който се отделя от стомаха на всеки човек. Мисъл е, всички ние отделяме въпросния белтък и този белтък прави някакво неща в нашия организъм. Първото нещо, което е да потисне центъра на апетита на ниво централна нервна система, регулира отделянето на инсулин, т.е. има изключително важно значение, когато говорим за хиперинсулинемия и за инсулинова резистентност, която е така доста популярна напоследък. И съответно другото нещо, което е много важно, е, че има ефект върху хормонално зависимата масна тъкан. Та е толкова трудна, инертна масна тъкан. При жените, примерно, около бедрата и около корема, при мъжете по-скоро около корема. Именно заради това си действие този белтък, GLP-1, е направен като фармакологична молекула.
За какво е съкръщението? GLP, глюкагон, like, пептид? Пептид едно. Тоест, да, пептид едно. Да. Добре. Смисълът е, това е просто пептид, инкретинов, без да навлизаме в някакви много тежки така определение какво е, но тук това е просто една белтъчна молекула и тъй като е белтъчна молекула, по тази причина и основното и приложение е всъщност инжекционно. От колко време е проучено това нещо? Защото то напоследък се говори страшно много. Последната една година. Така, проучванията така. За него от кога датират? Принципно, преди въпросният белтък, преди Оземпика, преди семаглутида, имаше и други молекули. Все още има част от тези други молекули. Тези молекули, проучванията на тях започват от преди 20-ти години. Сега Оземпика конкретно е молекула, която е по-иновативна. Ако хората се лекуват по-осезаемо така последната година, година и половина, поне на мен ми прави това впечатление, аз конкретно в моята практика и там, където работя, лекуваме поне от 4 години с този медикамент. Дори от времето, когато още го нямаше в България регистриран. Mm-hmm. Така че не е нещо ново. В Америка първите проучвания са от преди около 8 години някъде с колко медикамента. Колко най-много продължителност на време имаш пациент, който е бил на терапия с Оземпик? 4 години. 4 години да. Имаш пациент, който смисъл е непрекъснато. Да, повечето проучвания са правени дори за по-дълъг период от време, тъй като има така нареченото кардиоваскуларно проучване, което е за сърдечно-съдови ползи, което е нещо съвсем различно, но така или иначе там проучването е доста по-дълго. Така. Тоест, тук употребата не зависи толкова много дали мога да го ползвам цял живот, можем, има ли смисъл е по-скоро въпросът тук. Тези молекули по други форми са използвани при това, примерно предшественика на Оземпика, лираглутида, айде ще използваме малко имена, защото са по-известни, Саксендата в България, така наречената да, е... Да, е от около 10 години, т.е. изключително добре проучен медикамент. Сега тук вече идва тънката разлика, каква е разликата между Саксенда и Оземпик. Тъй като Саксендата в България си е регистрирана за затластяване, за разлика от Оземпика, който не е регистриран. И всъщност тук идва голямата дискусия, тъй като това е медикамент регистриран за захарен диабет, поне в стандартите на нашата държава. Да. Чисто обаче активната съставка, това, което съдържа Оземпик, е регистрирано по друго име в света, като медикамент за затластяване. Просто тъй като Оземпика излезе първи, може би неговото име на шумя. Семаглутида е медикамента за затластяване. Уигови се нарича. Уигови. Айде директно да, говориме. В Штатите вече го има и в Дания, и в Англия регистриран. Всъщност би трябвало до края на годината и България като такова име да се регистрира. Много ме интересно на мене лично този пептид, който се отделя в стомаха, ние можем да си го отделяме сами, без да сме на Оземпик. Нали? Така, точно без... така, да. Да, той се отделя естествено. Кога се отделя в по-голяма степен, кога се отделя в по-малка степен? Има ли нещо, което може да го провокира да се отдели в по-голяма степен? Тук по-скоро въпросът е, че първо имаме доста силни генетични фактори, които не можем да зависим от тях. Второто нещо възрастта, че с възрастта това нещо, тази намалява, секреция намалява. И третото нещо е затластяването. Нека бъдем напълно откровенни. Не това, че го нямаш, става затласняваш. Не това, че го нямаш, става затласняваш. Защото ядеш затласняваш. Така, обаче като затластееш, GLP-то започва да се отделя по-малко, защото масната тъкан му пречи. Айде, тоест по-фитнатите хора имат повече GLP. Напълно. В смисъл е физическата активност спомага за отделянето на GLP. Храните, които не са толкова богати на бързи въглехидрати, т.е. на наситени въглехидрати, както и такива на трансамини масни киселини, също стимулират отделянето му. Като цяло, въглехидрата стимулира отделянето на GLP, като цяло, но въглехидрати са различни видове, както знаем. Един бавен или интермедиарен въглехидрат. Той стимулира GLP. Точно така, да, той стимулира по различен начин. Да, бях изключил въглехидратите, бях на кето, не можех да отслабна, после като ги вкарах, почнах да отслабвам. Кето режимите са много лошо нещо, но може би друг път раз поговорим за тях. Ще питания. Просто не забравяйте в нашите канали да задавате вашите въпроси към доктор Богомилов или към всичко, което ви е интересно и да давате предложения за интересни гости, които да поканим, за да може да задаваме нови епизоди. Добре, да продължим за Оземпик. Лекарството е за диабет, нали така? Защо го взимат за отслабване? Защото отдавна се знае, че тази група медикаменти, включително и Саксендата, преди това беше лекарство за диабет, нарича се Савиктоза и така нататък. Разбира се, концентрациите са различни, но се знае отдавна, че тези медикаменти водят до редукция на килограми. Каква е редукция на килограми горе-долу в граница? Това зависи много от индивидуалния човек. Аз много често имам пациенти колко ще отслабна, не мога да ви кажа колко ще отслабнете. Това е изключително индивидуално, зависи много от изследванията. Зависи много от индивидуалното усвояване
Има пациенти, които се наричат non-responder-и, които нямат абсолютно никакъв ефект, т.е. хора, които не отговарят на терапията. Ами, навсякъде има смисъл. Да. Ако, както се казваше, ако медицината беше наука, нали, нямаше да е изкуство. А както знаем, медицината е изкуство, така че нещата са много финни тук. Така или иначе, е много важно да се включи такъв медикамент, когато трябва да се включи, когато има смисъл да се включи. Да. Залитането на това да се ползват подобни... Защото е модерно. Да, защото е модерно или защото имам да сваля от 49 на 47. Да, това е абсурдно. Тук идват и тежките странични ефекти на тези медикаменти. Иначе, на мен винаги ми е било интересно, че в медицината, поне според мен, аз нали, не съм експерт като теб, затлъстяването е едно хронично заболяване, което по-късен етап на живота води до развитие на други хронични заболявания, сърдечно-съдови, захарен диабет и така нататък. И до сега в медицината нямахме лекарство за това хронично заболяване, затлъстяване. Имахме ли лекарство? Така, имаме. Ако трябва да сме честни, имахме... Първо да започнем с хроничното заболяване. Наистина... Да, хронично е, нали? Последните години все повече се говори, че затлъстяването е хронично и то не е само хронично, а рецидивиращо заболяване. Да, рецидивиращо. Най-просто за да разберат хората, т.е. дори да се излекуваш, след някакво време може пак да се разболееш. Айде така да го наречем. Ефекта. Да, това е рецидивиращия момент. Е, тук нещата стават много сложни, много неща се намесват в това отново разболяване на организма. Напоследък големите конгреси влизат така доста дълбоко в тази тема и доста са дори крайни, както и ти сподели мнение, че видиш ли ти артериалната хипертония, захарния диабет, дори белодромната тромбоемболия, сърдечната недостатъчност, атеросклерозата, не са отделни заболявания, а те са осложнение на затлъстяването. Т.е. основно заболяване... По вашите конгреси това ли говорят? Ами по конгресите за затлъстяване, да. Кардиолозите ме много интересно, като чуя това нещо. Нашата приятелка доктор Андреева също ще бъде поканена в този подкаст, да ни хейтне. Тя по-така, но някой така доста спори. Истината е, че наистина, ако трябва да погледнем статистиките, затлъстяването в световен мащаб се явява четвъртата причина за смъртност. Преди в България него... какъв е процент на затлъстяването? Много лоша е статистиката в България. Каква ако е? Трябва да сме честни. Не, имам предвид лоша като статистически модели. Много трудно мога да се доверим на статистика в България. Тук няма хубава епидемиология. Да, е с наднормено тегло са около 60% от възрастта. 60%? Да, с затлъстяване над 40%. 42 по последните данни, които има статистически. Ако трябва да сме честни, обаче, това е средно европейско ниво. Ако трябва обаче пък да сме честни, смъртността от затлъстяване в България е почти двойно по-висока, отколкото в Америка, където процента на затлъстели отива към 70. Тоест в България не се мисли, че затлъстяването е болест. Това ама е големия проблем. И казват, ами то си е негов проблем, вземи отслабни, трябва да отслабнеш, направи нещо, движи се повече и не се мисли. Тоест не се полагат грижи за тези хора и по тая причина съответно после и смъртността е доста по-голяма. Това е големия проблем тук. Затлъстяването е една от основните причини за смъртност. По-висок риск за смъртност има само тютюнопушенето, съответно, артериалната хипертония, която е функция на затлъстяването и замърсения въздух. Да. В смисъл, ако две от факторите са външни... Ние тук половината от възрастните хора, които познавам, са с... Или поне с някакво наднормално тегло, което дори в България се счита, че ако имаш така малко по-пълничък, си е по-добре, защото иначе изглеждаш болнав. Това е голям проблем. Нали? По принцип, на модерния човек ли е болест за затлъстяването? Да. И на... В развитите страни са с по-висок процент, затлъстяване 100%. И на презадоволеността ни от всички продукти. Има и предвид, че това обаче се превръща в световна пандемия. Ако допреди 10 години Япония, примерно, и Нигерия са имали процент на затлъстяване около 5, в момента е около 20. В смисъл, няма страна в света, която намалива процент си на затлъстяване. Има 2-3, които са го стационирали, т.е. един на едно и също ниво, но всички други растат. И там са много тежки и здравите политики. Има ли връзка това с продуктите, това, че вече не са, с храните. Не са истински съставките на продуктите, повече са синтезирани? То дори не е проблем в истинскостта на продуктите, в това, което слагат в тях. И така ще се върна до следващия ти въпрос, който не отговорихме за другите медикаменти за затлъстяване. Всъщност в повечето храни в момента слагат много трансамини, масни киселини и много бързи захари.
Това са калории, които са празни за организма, mm-hmm. т.е. те не могат да станат в нещо, което до организма да го освои. Например, дай някакъв пример за хората да го разберат. Един чипс. Един чипс. Това нещо няма да даде нито енергия на клетката, нито вещества да се изграждат нови да. Клетки, нито нови структури. То ще бъде една празна калория, която ще иде като мас. Mm-hmm. Масната тъкан и масната клетка е, може би, един от най-големите хормонални органи след червата, така или иначе. По тази причина се променят невроналните системи на ниво централна нервна система. Тоест, хората започват да получават нещо като зависимост. Така си го представи. Тъй като се стимулират именно рецепторите, които да. Се стимулират от амфетамините, мю рецепторите. Тоест, като ядеш чипс, същия рецептор се стимулира както ако... Аз бях чела някъде, че захарта е 6 пъти по-адиктивна, отколкото кокаина. Това така Ми, да, особено когато е в комбинация с мазнини. Тоест... Аз сега се опитвам да кажа захарта и ми е много трудно и съм в постоянна абстиненция. Има ли нещо, което да ми посъветва да ми помогне? Кажи го сега веднага. Та именно по тая абстинентна причина, първите лекарства, които са за затластяване, са били на ниво централна нервна система. Те са потискали апетита на ниво централна нервна система. В България все още има такива. Въпросът е, че там страничните ефекти са много по-различни, mm-hmm. нали? И включително доста тежки депресии. От гледна точка на елиминирането на захар, аз не съм фен на това да се яде без захар, фен съм захарта да се яде тогава, когато може да се яде. Кога може да се яде? Първо, едно е захар с трансаминни мастни киселини. Обяснявам го най-просто. Повечето ни храни, които са купешки, така да го наречем, бомбони, вафли, шоколади, mm-hmm. нататък, в тях има освен захар, има много мастни киселини. Да, да. И всъщност това е проблема, който води до затластяване. Mm-hmm. Когато говорим само за захар и не е така. Тоест, ако хапнеш нещо сладко, което е домашно приготвено, примерно да кажем, или някакъв по-хубав шоколад или нещо подобно, това няма да доведе до този абстинентен синдром и до покачването на тези килограми. Другото, което е, сутрешните часове са онези, които е хубаво да се яде сладко. Кортизола сутрин е най-висок, най-бързо се разграждат въглехидратите, което означава, че тогава най-лесно може да ги освоим. Вижте, вече... да, аз какво правя? Фаствам сутринта, за да може да ми се сенсибилизира организма към инсулина. Добре, да ви... Айде, не правя някакъв брутален фаст, обаче гледам да... Това е най-грешното нещо на света. Добре, ако вече защото фаствам... Защото не ми звънна да ме питаш за това фастване. Срамме. Срамме, ти звънна за всичко. Сега тук по-скоро за фастването. Аз съм много твърд противник на фастването. Ако има нещо, което можеш да гладуваш в някакво време, то е вечерните часове. Тоест между 6 и 6, между 18 да. И 6, прекрасно. По принцип, да, сутрин трябва нещо да хапнеш, за да можеш да свалиш кортизола. Точно така, да можеш да активираш метаболизма. Под... Вечер кортизол е на нулево ниво, забрави нещо да освоиш като хората и да отиде като мазнини, ако не е чист белтък. Добре, хубаво. Значи, сутрин... Или фибри, да, сутрин започваме закуска. Да, и то с въглехидрат. Не, да. Закуската е с въглехидрат, за да може да активираме метаболизма. Много е добре, важно това нещо. Друго нещо, което сега е като тренд. За фастването. Искам да, защото това е голям тренд. Чакай, ще го запиши, ще за брат те питам после. Запиши, но фастването, защото каза, на много конгреси вече се говори за това фастване. Нека ми поръчваме. Те ти е лошо. Въпросът е, че фастването, ако трябва да съм честен, не е доказало своя терапевтичен ефект от гледна точка на затластяване. Има терапевтичен ефект от гледна точка на антиейджинг. Затова е модерно и всички го правят. Така, първото, което другото от гледна точка на сърдечно-съдова система, бета-кетоните, които се получават по време на фастване, така. Помагат на сърцето и на мускулите. А въпросът е, искаме ли да отслабне, на килограми и да фастваме? Няма се случи. Ти ядеш ли другия период от време, толкова калории, аз не, преди? Да, така е. Аз не го правя за отслабване, ще правя други неща. Фастването си го правя за антиейджинг, има си канали различни. Тук има резон, нали? Да, както за антиейджинг, така, но просто да не се залита в крайна степен, нали, както изключването напълно на въглехидратите, щом си опитала кето диета, знаеш, че в един момент абсолютно. Мозъка блокира просто. Няма ли малко захар за мозък? Не се случват нещата. Добре, забравих какво искам да те питам. Някакъв тренд беше. Да, с покачването на глюкозата. Mm-hmm. Защото сутрин, като се яде въглехидрат, това прави един по-голям пик на глюкозата, отколкото ако този въглехидрат е комбиниран с протеин, с фибри. Хубаво ли е глюкозата да се поддържа в едно стедни ниво? И това подпомага ли инсулиновата чувствителност? Или е, така, този пик на глюкозата всъщност
една от причините за поява в по-късен етап на инсулинова резистентност. Пък много зависи каква е базалната глюкоза и дали имаме промяна в самото обременяване с глюкоза, което ни е златен стандарт за инсулинова резистентност. Там има различни фази, които са много сложни сега да ги обясня. Да. Това, което е важно сутрин, ако може да се яде бавен въглехидрат. Мюсли, примерно някакви увесени ядки, съответно някакъв пълнозърнен скраб или нещо подобно. Дори един сами с шумка и сирене е нещо прекрасно, ако е с пълнозърнен скраб, който ще накара въглехидрата постепенно да се отделя. Виж, тук проблемът е по-скоро дали сутрин ще ядеш храна, която е с въглехидрат и мазнини пак. Примерно една вкусна мазна баничка. Не си не може да ядеш от време на време, но вкусната мазна баничка има и мазнини, има и доста въглехидрат. Яли сме банички в Студентски град, моля ти се като бяхме. И в Мегето в Благоевград от задния вход. Това е задния вход, лето човек направо. Друга история, на други години сме били, Мария, така или иначе. Въпросът е, че мазнината кара въглехидрата да се отделя по-осетативно, т.е. първо ще се отделя един голям пик въглехидрат, след малко ще падне мазнината, пак ще отдели пик въглехидрат, пак ще падне. Това е големия проблем, когато ядеш храна с въглехидрати и мазнини. И да, това по-осетативно отделяне на инсулин може би ще доведе до инсулинова резистентност. Добре. Казвам, може би, защото захарта не е единствен фактор за инсулинова резистентност. Тук вече си идват много сложните процеси, както в червата, така и на ниво масна тъкан, тъй като напоследък много се говори за чревния микробиом. Оле, не ме питай, това ми е страстта на мен и кожния микробиом, заедно с чревния микробиом. Да, връзката е много бутална. Интересно, много хормони. Всъщност, реално, колкото и да е странно, червата са най-големият ендокринен орган. Там да, 70-80% и също така, аз вече на моите пациенти, които лекувам с акне, почти на всеки мой пациент, които са с някакво неуточнено акне, хормонално, нехормонално, което пращам и при теб и така нататък, им давам пробиотици. Друга е темата, пробиотици доколко помагат, доколко не помагат, пребиотици или трябва, друг епизод трябва да направим за това, защото много ще съвсем различна материя и тема. В момента това ми е най-голямата страст и само това, че е за микробиома чревния и връзката между gut skin brain axis. Така, отплеснахме се от Оземпик, обаче накрая ще го разнищиме. Исках само да те питам, контролирането на захарта, каква е правилната профилактика да се прави, когато човек, примерно, аз съм генетично обременена, моята баба от Добринище беше с захарен диабет и аз какво трябва да правя, за да си направя превенция? Твоята баба от Добринище. Трябваше да споменем, че от Добринище. Мари има много хубаво къща от Добринище. Мога да ти е да нагости. Това не е за ефира пред всички хора. Между другото, Демек не си ме канила отдавна. Добре, айде каните, тук няма как да избягам. Въпросът е тук... Като имам такъв ген, аз как мога да се предпазя? Защото... Искам много да наблегна, защото когато идват пациентите при мен ми казват, ама аз нямам никой в семейството си на инсулин. Тук въпросът не е тип 1. Тип 1 диабет, този, който е на инсулин, не е наследствен. Тоест, ако баща ви, майка ви, баба ви е бил на инсулин от ранна детска възраст, шанса вие да имате диабет е под 10%. Тип 1 диабет е този, който си инсулин. Роден, да, с който си водеш ранна възраст, инсулин. Да, по няколко пъти на ден. Тип 2 диабет е старческия, така наречен в обществото диабет, или не е инсулиново зависим, или този, който е на хапче. Добре. Този диабет има изключително силна генетична предразположеност, което означава, че ако най-просто от двете ти страни на семейството има някой, който е с захарен диабет, шансът ти да имаш е 60%. Мале, а как да се предпази от това? Ако както от едната, 38 някъде. Сега, големия проблем тук е превенцията. Затластяването е един от основните рискови фактори. Да. Разбира се, новите медикаменти, включително Оземпик и другите такива, за които може би с малко пак стане въпрос, също профилактират това да се развие захарен диабет във времето. И третото нещо е превенцията. Хвана ли се диабета рано, той най-вероятно няма да прогресира, тъй като в момента има изключително модерни терапии, които допреди 10 години нямахме. Когато ние бяхме студенти с тебе, учихме за един дапаглифозин, не знам нали си спомняш. Тогава беше нещо ново, не е още регистрирано в България, а вече почти всеки втория на нещо подобно. Добре, може би ако ти кажа търговското, ще разбереш. Кажи го. Между другото, води до гъбични инфекции, Мария, този медикамент. Кой? Много често. Те са два, нали? Дапа, емпа, глифозин, фурсига, синжарди. Не.
Бяло петно. Не съм чела достатъчно. Тук големият въпрос е, че някъде на една възраст над 45-50 години изследването на кръвна захар веднъж годишно, дори два пъти бих казал на 50 години, е задължително. Ако обаче сме с повече килограми, ако сме с един body mass index, който най-вероятно повечето хора знаят какво е body mass index, ама това е индекс на телесна маса, който може да ни определи в каква група на затластяване сме, се изчисляваме изключително лесно. Как може всеки човек да си го изчисли? Ами килограмите... Калкулатор има ли? Има в интернет, като напишеш body mass index, да, но е кога, много когато... лесна форма. И когато число, body mass индексът ти е над 25, а особено над 30, тогава означава, че над 30-35 годишна възраст трябва също поне веднъж годишно да изследваш кръвна захар. Тоест над нормалното тегло, което означава body mass index над 25 и затластяването, което е body mass index над 30, съответно водят до повишен риск и по-ранно развитие на диабета. Аз на ония ден имах пациентка на 19 години с изключително тежък захарен диабет. Тип 2. Точно това искам да те попитам. Младите хора, които са обременени генетично с захарен диабет тип 2, кога трябва да почнат или техните родители да насърчат някакво изследване, за да може да се профилактира? Защото наистина в медицината ние сме обучавани винаги като имаме пациент как да го лекуваме и малко по-назад остава тази самата профилактика, така че да не се стига до заболяване. В България е това. В, да, в България. Профилактиката е много по-евтина, много по-надежна и съответно води до много по-малко осложнения, така че профилактиката е... важния момент тук. На каква възраст е хубаво? Човек просто е така си пусне една кръвна захар, да ви горе до... На 35 години със сигурност. Пак, ако... ти каза 20 годишна пациентка, че имаш. Ако са затластели, т.е. имат по-висок body mass index, с повече килограми. Или се случи така, че изведнъж започнеш да качваш много килограми за някакъв кратък период от време. А не е ли свързано с щитовидната? Понякога може да бъде свързано, по-скоро не. Рядко от щитовидна се качва много бързо килограми, има други защо неща. Защо всички ти го мислят, че от щитовидната, да? Не ми е щитовидната и бам с 10 килограма, нали от тя да не се качва тук? Еми, да, добре. Смисъл, щитовидната жлеза има ефект, ама сега ако те е скато ти е 100-150, да, ама ако ти е 5, не от щитовидната със сигурност. Тук, между другото, ефектът е обратен. Повечето килограми водят до дисфункция на щитовидната жлеза и това е доказано, че така, че... Като те чух последно преди 2-3 дни и ти ги казах за... Ти не беше гледал церемонията на Оскарите, как го израси това Джимми Кимел, беше изключително смешно, стана вайрал. Искам да те питам, дай сега да изговорим темата за Оземпика. Ким Кардашиан с Оземпик ли отслабнала? Не знам да я познам Ким Крадашен. Абе стига! Шегата се получи, но щом се е получила тази шега, означава, че има достатъчно много хора да се познават в това, за да може да се получи тази шега. Нали, ако половината зала не знаеше какво означава Оземпик, нали, защото все пак това не е дума, която използваш всеки ден в езика си, нали, нямаше да се получи със сигурност тази шега, а пък тя се получи доста добре. Сега, аз пак искам да наблегна на идеята на това, че Оземпик е конкретна марка на конкретна фирма. Да. Това си е клас медикаменти, така че много е важно да се подбере правилния медикамент. Mm-hmm. Ако говорим конкретно за Оземпика, стана вайрал, айде да използваме тази прекрасна българска дума. Първо, защото е лесен за употреба, веднъж седмично. Второ, защото наистина има резултат. И трето, защото много вайрал хора започнаха да си признават. Ти каза, Илон Мъск, Джеф Безос, най-вероятно Ким Кардашиан. Сега това, което на мен пък ми прави впечатление пък в България, е, че много известни хора не си признават, че са на това. И наскоро дори четах една статия така за доста известна личност, която обясняваше как отслабна с диета, хранителен режим, кето и не знам си какво. А преди един месец е била в кабинета ми, знам, че една година е на такава терапия. Нали, не мога. Но така или иначе в България това е срамно все още. Говори се така под сурдинка. По-скоро е, че се употребява под сурдинка. Тези медикаменти са много хубави. Пак, освен Оземпика, в България има и други медикаменти, които са регистрирани. Но, нали, разбира се, че това не е реклама или нещо такова, то просто трябва да бъде всичко под лекарски контрол. Напълно, какви са осложненията, да, ако някой всеки втори сад тръгне до аптеката да си взима Оземпик? Какви могат да бъдат последствията? Тръгнал вече, то тръгнал ли? Няма да. А какви могат да бъдат? Какво е опасното? Ако трябва да съм честен, тези косове медикаменти са с много малко страшни ефекти, без да искам пак да правя реклама. Да правиш реклама. Но, моля ти се, ендокринолог, айде, моля ти се. Виж сега, първо, че това е медикамент, който от много малко време
8 години, 10 години не са толкова. Не са толкова дълго време, да. Ботокса от 30 години. Той е сейф, може да идвате да си правите ботокса. Не ти за реклама. Тук по-скоро въпросът е, че тези медикаменти трябва да се направят след определени изследвания. Знаеш, примерно, наш общ приятел също искаше да си прави подобно нещо. Да. При него изследванията показаха, че той не може да си го прави по проста причина, че имаше показател, който беше завишен и може да доведе до по-тежко осложнение. Кое е осложнение? Основното осложнение на тези класове медикаменти е панкреатита. Панкреатит. От него може да се умре, нали? Да. В смисъл, помниш, поне това помниш от медицината. Най-силната болка в света е панкреатит. Да, как се гърчиш и се свиваш. Точно така. Синдром на Мърфи също така помня. Добре, това е нещо друго, обаче, може да ти разкажа. Иначе тук има един друг синдром, който е важен. Не коревлазие. А, да, коревлазие. Който е важен за камъните жлъчния мехур. Камъните жлъчния мехур съответно са другия така стоп на нещата. Холилитиазата, така наречена. Доста жени има с камъни в жлъчката и проблем с жлъчката. И то жени, които са точно в таргета на тези медикаменти. Тоест, жени те около 40, раждали вече, да. Нали, и така нататък. Това са рискови фактори. Абсолютно за е забранено самоцелното взимане, нали така. Ако имаш много камъни в жлъчката, шанса да се запуша, защото той стимулира имунитета, движението на жлъчката, съответно е доста голям. Оттам нататък вече има някакви други странични ефекти, които са по-специфични. Говори се за карцином на щитовидната жлеза, което отдавна вече е отхвърлено, но така или иначе трябва да се направят едни изследвания, все пак да се изключат някои други неща. И другото, което е да сме сигурни, че този медикамент ще има ефект. Да. Нямаме ли поне някаква инсулинова резистентност? Нямаме ли поне някаква промяна в показателите? Шансът този медикамент да има ефект да. Е минимален? Или ще има ефект, но на фона на много тежки странични ефекти, защото най-честият страничен ефект, него не го споменахме, е гадане и повръщане. Mm-hmm. Колко гадно е това гадане и повръщане? Много зависи дали си подходящ. Ли? Ако не си подходящ и си направиш много висока доза или си го титрираш сам. Аз познавам една пациентка, която си направи супер висока доза и 3 дни просто се беше свила като с... В болница са стигали с тежка дехидратация и така нататък. Това е много чест страничен ефект. 30-40% от хората го имат заради потискането на центъра на апетита. По тази причина медикамент се дозира по точно специфичен начин, зависимо от изследването. Да, и винаги трябва да е под контрола на лекар. Просто купуваме си го, шакваме си го и айде. Да. Така че тук нещата са много фини. Не препоръчвам никой просто така си купил Оземпик. Просто, може би, тук алартнеса е... Има медикаменти, които са за затластяване, има такива, които са малко безвредни, т.е. нямат много странични ефекти, но от своя страна трябва да бъдат пак предписани правилния медикамент на правилния човек. Аз ти казах, че ще изненадам с нещо, което надявам се да не си чул, за да ти видя сега реакцията. Да. Естествено, че като е вайрал Оземпика, така да го наречем, и сред Холивуд, и сред известни личности в България. Ти си будеш от 5 месеца. Не, както виждаш, не. Така, естествено, че ние дерматолозите имаме нов термин в естетичната медицина, Оземпик фейс. Знаеш ли за съществуването на това? Разбира се. Оземпик фейс... Ако има нещо хубаво в затластяването е, че повечето килограми изпълват бръчки. Определено, да. Аз имам, между другото, наистина преди 3 дни дойде една моя пациентка, която е с захарен диабет. Бях я пратила на тебе за терапия с Оземпик, приемала семаглутид. Тя дойде, отслабна беше, мисля, 14 кг. Ако не бях направила преди това филлъри фул фейс, тя просто щеше да хлътне страшно много, изглеждаше супер добре и казах, добре, че ти направих тогава full face, така че аз мисля, че преди който и да предприеме всякакви неща за отслабване, трябва да си направи някакви филари, защото те дават подложки, опора на лицето и предотвратява отпускане. Ами, наскоро гледах в едно така предаване сутрешно, де ти говорят много жени. И, така, и е да гледано от жени, кое? Да, няма значение, кое няма да казваме. И една от така разбирачките, нали, разбира се, с медицинско образование, беше с медицинско, с ирония, каза, ами то Оземпик не се прави, тя използваше думата Оземпик, не се прави, защото от него ставаш стар и сбърчкан. Сега, истината е, че Оземпика сам по себе си или някои от другите медикаменти пак, нали, просто него го използваме като по-вайрал име, не водят до
по някакъв начин изтъняване на кожата. Абсурдно е това. Не, напротив. Даже бих казала, че води до антиейджинг, защото когато една от причините за старението е гликирането и... отпадните продукти на гликирането. Точно така, отпадните продукти на гликирането, като нямаме. Въпросът е тук, че наистина обаче така отслабването води до сбръчкване на кожата, нали, няма е тая масна подложка, да, която да държи. Много често хората си мислят, и като идват в моя кабинет и ми казват, аз първо ще сваля ни 15-20 кг и после идвам да ме набудете. Хора, обратно е. Първо трябва да си сложите филъри и след това да отслабвате 15-20 кг, защото ще се свлечете до земята. А ти знаеш ли, че има ботокс на стомаха? Да, знам, че има ботокс на стомаха, ама той е само с 6 месечен ефект, като другия. Тоска, няма много такова. По-добре, бариатрията. Да, това ще бариатричната хирургия, когато излезе и влезе така в България, аз бях много ентусиазиран, такива уникални резултати са бариатрична хирургия. Прави се бариатрична. 50. Да, доста известни наши политици, които идвали при мен, да си правили бариатрична хирургия, много лао изглеждат в момента, това няма никакво значение. Не води ли до мала абсорбция това, като ти се изреже половина? Само да кажа за нашите слушатели, защото ние пак забихме. Бариатричната хирургия представлява изрязване на част от стомаха, поправим ако греша. Дебелото, червото по-скоро, може стомаха, зависи част каква от, е. Част от червата и стомаха, с цел намаляване на техния размер, когато имаме разширяване. Най-често двенадесетопръстника се реже, нали, в новите модели, защото там е място, където най-много се усвоят хранителни вещества. И се прави една връзка между стомаха и другата останала част на червото. Най-известната в момента е Gastric Sleeve Bypass. Да, Gastric Sleeve, точно така. Като... тя е доста скъпа, мисля, 12-15 хиляди лева струва или нещо такова. Знаеш ли? Това за един дерматолог скъпо ли? Не е непоносима. Ако си решил да отслабваш и имаш финансовата възможност, но толкова струва да някъде, не е непоносимо. Ама то това е за някакви хора, които са с доста сериозно. Килограми, да. А в света част от здравните каси го покриват. Примерно в UK там се покрива. Да, защото в света затлъстяването е хронично рецидивиращо заболяване, точно само така. Тук сме в някакво... Но първо, задължително този пациент е минал на психотерапия, този пациент е минал на диетичен режим, този пациент е минал през новите косове медикаменти за редукция на килограми. Ако не се е случил, тогава отива на бариатрична хирургия. Въпросът е тук. Бариатричната хирургия понякога има лао резултати. Смисъл, аз съм виждал наистина много лао резултати и си мислех, че това може би е решението. В един момент тя стана ефтина, тя почти ендоскопска процедура. Смисъл, мислиш, че мала абсорбция не се ли получава? После ти опада косата, защото нямаш доста витамин. Има в момента хапчета, които си ги поръчваш от Белгия най-често, което в едно хапче има всички минерали и витамини. Скъпи са, разбира се. Но си ги поръчваш, пиеш го на ден и забравяш за недостига на витамини и минерали. Да. Тук обаче по-скоро въпросът е, че това не се оказа панацея. Защото на четвъртата, петата година от бариатричната хирургия те започват да качват пак килограми. Защото е генетично ли? Ами, защото е рецидивиращо, защото започва организма да се приспособява и така нататък. Така че тези класове GLP-та, за които си говорихме, си остават като място, като медикамент, който понякога се продължава при тези пациенти. Интересно е, че тези пептиди, GLP-тата, каквито са Оземпик, Саксенда, Монджаро, вече тролисти и така нататък, този пептид се повишава след бариатрична хирургия почти 10 пъти в организма след направата. Така че може би там има някакъв ефект всичко това. Аз между другото четох нещо много интересно и така ще оставя отворен нашия, края на нашия разговор за ролята на GLP-тата в превенцията на Алцхаймер и Паркинсон. И това на мен ми е много интересно. Поживем, увидим. Да. Не е най-популярният в момента, но да, с известната фраза. Наистина, има ли бъдеще това при пациенти с такива неврологични заболявания? Защото това са така доста тежки заболявания, които пак са свързани с стареенето и явно се оказва, защото това изследване, което аз четох, че в мозъка на пациентите има така като инсулинова резистентност. Да, нещо подобно нещо е такова, да го наречем. Няма чувствителност към инсулина, докато като почнат GLP-1 агонисти, се повишава тази чувствителност. Има ли резултат изследване? Няма смисъл да го коментираме в толкова големи детайли, но така или иначе най-вероятно това ще се окаже така. Най-вероятно ще се окаже, че GLP-1 рецепторните агонисти имат ефект и върху чернодробната стеатоза, т.е. омазнение, чернодроб, който е изключително голям проблем в момента в гастроентерологията. И в България, да. Ами след като се излекува хепатит С-то вече, смисъл това е следващия голяма пандемия на гастроентеролозите.
ще се окаже най-вероятно. Въпросът е каква ще бъде дозата, на каква цена ще бъде тази доза, защото в момента се изпитват доста по-големи дози от наличните в пазара. И съответно какъв ефект ще има, но най-вероятно тези медикаменти ще окажат някакво влияние и там. Тук по-скоро това пък аз, което искам да завърши, че това са нов класове медикаменти, но се развива науката. Много. Това, което споменахме преди малко е, защото Оземпика не е панацея. Оземпика, който в България не е в дозата, която се дава винаги за затластяване, Уйговито е в доста по-висока доза. Има нови медикаменти, които всеки ден излизат. Преди по-малко от година в Америка, знаеш, регистрираха Монджаро, GLP-GIP, т.е. комбинация между две молекули, които има почти двойно по-висок ефект на редукция на килограми. Излиза медикамент, който се нарича Каргисема, т.е. нов медикамент, който също е с... Добре, стигам, правиш реклама сега. Това са активни съставки. Да, аз не правя реклама. Съставки, но не, друг ми е мисълта, че това да се търсят нови молекули, които са затластяването, е нещо много важно, тъй като това ще най-важната болест за следващото хилядолетие. Абсолютно. Със сигурност. Казвам моята дисертация. Моята дисертация също е на такава тема. Там говорим за периода за периферен серотонин, т.е. серотонина в червата, не в мозъка. Оле, това е много интересно. Наистина ефект върху редукцията на килограми. Много уау. Въпросът е, когато сме нещо... щастливи, отслабваме. Когато сме щастливи, отслабваме. Нали серотонина е хормон на щастието? Така да, в червата не действа така, но да, когато сме щастливи, може и да отслабваме, може и да хапваме повече. Смисъл е да се мисли на затластяне, това, което може би трябва да остане като take home message за нашите зрители, така, слушатели в Spotify, TikTok. Вкъщи нещо е, че затластяването е проблем, затластяването е болест, затластяването трябва да се лекува отрано и трябва да се менежира по правилния начин. Тоест, това е като всяко друго заболяване, да. Това не е лошо, не е стигма, ти не си кюфте или сланина, както много често в българския речник има, или той е просто малко пълничък, той е мъж, да. Толкова да има коремче. Това си е болест. Не е така. Затластяването е болест, болест, която трябва да се лекува и която трябва да се лекува по правилния начин. Аз много се радвам, че медицината се разви до такава степен, че този клас лекарства, GLP агонистите, в началото излезнали за лечение на захарен диабет, сега започва откриването и приложението им за терапия на затластяването. Много неща в медицината по този начин са открити на случайен принцип. Примерно ботокс е използван първоначално от офталмолозите, виаграта за лечение на сърдечно-съдови система, после се откриват и други приложения, като вазодилататор. Да, така че много ме кефи това, че по този начин бързо се развива медицината. Тук, да, не че не сме очаквали, но така или иначе ефектът на тези класове е различен. Пак казвам, търсят се нови класове, въпросът е всичко в полза риск. И другото изключително важно е осъзнаването. В смисъл е, един човек не осъзнае ли, че това е проблем, няма да се случат нещата. И другото, което може би изпуснахме, защото много теми, много неща за много кратко време, това не е панацеята на панацеите. Да. Няма да останеш слаб и фит, ако си правиш просто само Оземпик, физическата активност, диетичния режим, всичко това е изключително важно. Тоест, едно е просто да отслабнеш, нарича саркопенично, да отслабнеш и на мускулна маса, и на мъзнини. Друго е да отслабнеш само на мъзнини, да оставиш съответно мускулната маса, което е изключително важно. Така че тези медикаменти, дори ефектът им се повишава, когато има физическа активност. Да. Едно е човек, ако само седи и се боцка, друго, ако има физическа активност, просто резултата е много по-уау, защото активира и естествения GLP, освен това, което си слагаш отвън. Така че едното не изключва другото, дори напротив би трябвало да се допълват. Благодаря ти, супер интересен беше този разговор. Искам всички да задават въпроси. Много ще ми бъде интересно дали им е харесало, да имам повече отзиви. Пак ще поканя 100%. Си поне готви се още 100-200 пъти. Ще растежни хормони. Ще говорим за анаболи, растежни хормони. Щитовидна жлеза. Щитовидна жлеза, поликистозни яйчници. Също е интересна тема. Да. Много интересни са и проучванията с новите медикаменти. За поликистозни. Да, добре. А пък, може би, именно заради инсулиновата резистентност и тези въглехидрати, за които си говорихме, става се по-чест проблем при момиченца. Освен проблема с акнето, както ти знаеш, проблема с забременяването, да, с цикъла, окосмяване, да. И така, нататък е много сериозен. Така че е хубаво да има awareness за това. Да, въпрос. Добре, ще създадем и ще си говорим за пак за хранителни режими, за фитнес, за анаболи да си говорим. Добре, благодаря ти много, Иво.
Беше ми много приятно. Радвам се, че прие да бъдеш пилотния ми епизод. И да, но стане интересен. Скоро. Ще стане вайрал 100%. Ще стане вайрал, аз го усещам. Надявам се да ни гледат. Твоето семейство ще ни гледа, моето семейство ще ни гледа. Ще събереме 20-30 сигурни сабскрайбъра. Така че това е успех. Това е успех. Абсолютно.